Здравейте, мили кифлички! Днес ще играем Clash of Clans с нашата готина поредица. Добре. Ще най-готина поредица. Ще играем в пакта. После сигурно. Ще чатим. Топален. Тя всички имат тия, бе, гати тъпото. Аз нямам ни един. Съм само от тия. Да! Искам аз да забогатея, да стана богат. Видим, някой ден ще бъде това. Не. Искам да го бак. Кой отидох ти тук? Това ще посеяме. А, 150 ли бе? Това никога няма го на хора. Като и да е на атака там. Да. Ау, фък, айде атака. Всички, пичо я. Гледай какви са нахални путки, бе. Бал съм ви. Два са служили. Майка им. Ая. Давайте. Дидо маха още. Дидо маша по 60. Ей, това всичко също да бъде 60. Но, да блин. Ха-ха. Целите. Убей се това. Пълса, не умирайте. Сме добри хора. Той да е. Защо това? Това се махи се. Добре, ще спра пак клипа заради това чудо. Нямам, че съм го правил. Скапания бък. Правил съм го в център. Гей, пълно ми е! Аз имам много пари, хора, ма... Да! Че имам две такива, 500 такива. Тия тъпи ли са, бе? Гати колкото. Така че мога да направя поредица на пакта. Мога да направя поредица и на Minecraft сървъри.
Защото би могло много добра поредица да направя Майнкрафт сървъри, хора. Да се надявам, че на вас ще ви е интересно. Майнкрафт сървъри. Защото мисля да я направя. Да. Ще преценя дали да правя в пакта, защото там ще събираме доста хора. Към петима. Петима, да, доста хора. Не, точно не са. Иначе щяхме да се съберем много, защото иначе щяхме да се съберем към 14-15 или там максимум 20 човека. И там щяхме да строим такава къща. Го кажа. Не знам точно каква къща. Щяхме да строим голяма къща. Разбрахме с шегаджията и още други приятели, които още не са снимал клипове с тях. Не знам. Мисля, като ида 4-ти клас. Сега в момента съм 3-ти клас и не ми пускат с този телефон, който съм без копчета. Един такъв за работа, нали? И като ида на Даскал, мисля да заснема клип в The Pact с няколко много пичове. Има много пичове, които имат Майнкрафт и ще влезем в един сървър и ще съберем и ще се ударим по името и ще започнем пакта. Ще взето така ще го направим май. Защото аз ще видя сега какво е да пакта, как съм се развил. Сега си. Линк. Ето сега ще ви покажа какво е да пакта. Ето да пакта. И ето сега се чуете сигурно в мен, защо си направя така самото къща. Още не си. Сори хора. Това си е в обикновената Майнкрафт, ето. Това просто тук иска да влезем в миси питове неща. Защото тук пък имаш Diamond Match, Diamond Pickaxe и такива глупости. Просто не исках да си правя къща. Все още така да почвам. Нали, сещате как. Ще видя кога ще се събираме с пичове да играем до пакта. Защото аз тук доста се развих. Да. Ще видя кога ще таковаме пичове. Ще викна пичове. Пичове, да. Всеки път пичове. Не, аз пичове. Хора ще. Така. Ще ви някои приятели. Като Кридъп. Той е мой приятел. Кридъп едно. Шегаджията. Той също е мой приятел. Зак Про БГ. Той ще се прави пал. Може да викна Disco Dancer 3. Който също и той е мой приятел. И той има Майнкрафт. Мога да викна... Къде да викна още? Мога да викна Тери и... Не, Тери няма да викам, защото сме скарани. Да. Мога да викна... Кой мога да викна? Мога да викна... Не мога да викна точно него. Мога да викна Елица. Да. Също е моя приятелка. Но ще видим. Може би сега ще махна тук това. Ще се преместя. Не знам защо сега използвам. Нещат. Мъжки, по-яка дума не съм виждал. Окей. За време ще остана в тази дупка. Това ще го махна всъщност. Защото е ужасно как стои. Така е по-добре. Не е точно дупка. Сега като махна това по-яко. Защото преди беше като такова игране като за стриптизерка. Така да е. Да. Що дето. Това е The Pact. Ето това тук. Тази смотана къща. Аз го почнах наскоро. Сори, че не снимах клипове 2 дни. Защото бях в един голям град.
Пловдив. Бях при братовчетка си Стела Игнатова. Заснех един клип с Стела Игнатова, но тя не беше точно при мене, но бях при нея, в нейната къща, не те имат рутер. Аз съм си в моята къща, аз имам рутер, имам си много Wi-Fi. Така че, да. Ще има поредица от факта. Може. Ще видя. Нямам с клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк и чао!